А сега къде отиваме? При Цеца Алексова ли отиваме? В един случай, при който автобус прегази мъж и жена, докато жертвите оглеждали щетите по колите си след иначе лека катастрофа. Покрай тях минава автобус с чужда регистрация, а шофьора на автобуса удря една от спрелите коли. Помел и двама от водачите, мъж и жена, които загинали на място в понеделник. Бургаският окръжен съд прецени, че шофьора на автобуса ще получи мярка домашен арест до приключване на делото. Близките на загиналите се опасяват, че шофьорът може да избяга в чужбина и случая да приключи без присъда. Цеца Алексова сега с повече подробности. Страшно много хора около нея. Добро утро. Здравейте, колеги. Намираме се в дома на Мария и Николай Тодорови, чийто син е загиналият по време на тази жестока катастрофа в петък вечерта. Както вече казахте, тук са жители и на Созополското село Росен, и на село Присът, откъдето е и загиналата жена Ванча Байлова. Мария, съболезнования още веднъж. Защо поканихте нашия екип при вас? Какво искате от съда и какво ви притеснява с тази мярка домашен арест за шофьора, който прегази детето ви? Притесняваме, че шофьора, който прегази детето ми, е с двойно гражданство и може всеки момент от домашния арест да избяга в Турция без никой да разбере. Ние нито първия, нито последния, който го е правил. За мен за убийство, двойно убийство, да лежи в къщи, а пък нашите близки да лежат в гроба, не е нормално. Николай? Направо съм потресен от съдия. Яни Гайдролиев. Ето го моите момче. Виж ма добре. Вижте рождения ми ден. Каква тениска ми подари. Ти го си Яни Гайдролиев. Тази тениска ще сложиш да я носиш. Искам да ми кажеш колко пари ти платиха и пак ще те питам. Спиш ли спокойно? Нямам думи. Мария, вие казахте, че имало неща, които ви притесняват и в нощта, и в деня след инцидента. Да, никой не ни се обади. Инцидентът е станал в 10 часа вечерта. Сутринта в 8 часа ние научихме от медиите, тръгнахме да го търсим по болници, по участъци. Без никой да не уведоми, искам да питам министъра на МВР, на вътрешните работи. Кой трябваше да ни се обади? И защо никой не се обади и никой не е потърсил до сега? До сега. Само да кажа за зрителите, че тук при мен има водач на автобус, който е минал само 5 минути преди тежкия инцидент по същия този участък. Той е видял леката катастрофа. Тогава и Тодор, и Ванча все още са били живи. Николай, какво видяхте? Вие сте минал в този участък. В социалните мрежи и навсякъде се казва, че всъщност всеки е можел да бъде на място на турския шофьор. Вие обаче сте минал 5 минути преди него. Имаше ли някакви обозначителни знаци? Можеше ли да се види, че има спрели автомобили на тази права отсечка? Когато аз минах, излизайки от Медяродник и посока Созопол, видях на аварийни някакъв автобус с светини и предмисля, че нещо се случва. Но никогато не наближих, видях в лявата лента автомобил и госпожата. И момчето бяха до автомобила. Госпожата разговаряше по телефона и момчето беше до нея. Явно се обажа на 112. Но други светлини нямаше. Въпреки, че не е имало аварийни светлини? Нямаше аварийни, да, само аварийните на автобуса, който е в градски транспорт. Имаше ли обаче видимост? Можеше ли да се види нормално на този прав участък, че има катастрофа и така, че шофьор, в случая и вие, да намалите скоростта, за да ги предпазите? Видимост имаше смисъл, когато се наближи, поне, да кажем, около 100 метра. Вече се вижда, че, нали, защото тя колата е тъмна и просто рамеше. Там не е осветлен на участъка. И просто, когато наближих, виждам, че, нали, че има хора на платното. И аз намалих и погледнах, че е станало някаква катастрофа. И просто, имахте време за реакция? Имахме време за реакция, да. Как си обяснявате, че вашия колега на турския автобус не е успял да реагира? Не мога да се обясня в случая, нали, какво е направил. Нещо се е случило, просто аз не мога да отговоря, не знам. Вие сте от село Присът. Идвате тук с какво настояване? Ние искаме да има едно правилно разследване по случая
и процеса да протече както трябва. В момента, ако този водач се окрие, няма да има справедлив процес. Това ще бъде провлачено в времето до изтичане на давностния срок. Тук е и бабата на Тошко, още веднъж съболезнования. Вие какво? Вие какво настоявате? До животна присъда. Не може. Или пък смърт за смърт. Може внучите ме да стои в гроба, той на свобода. Ще избяга. 100% ще избяга. Подкупили със съдията. Не може да не са го или прокурора. Защото трябва да го пуснат. Ого, не мога да говоря. Нали? Само да кажа, че мотивите на Бургаски окръжен съд за това Камен Филипов, водача на турския автобус, да бъде пуснат по домашен арест, е, че той в общи линии има работа, има постоянен адрес в България, както и няма други нарушения, които да предполагат това, че той може да се укрие. Тук са и адвокатите на семейството Дорови. Имате ли някакъв вариант да обжалвате тази присъда? Законът позволява ли? Всъщност не присъда, тази мярка за неотклонение. Законът позволява ли ви го? Към настоящия момент, добро утро, право да кажа на зрителите на Нова телевизия, към настоящия момент законът не позволява такава възможност. Нито пострадалите, нито техните представители имат възможност да участват в този тип производство. Съответно да поддържат мярката на прокурора и ако не са съгласни с решението на съда, да го обжалват. Затова, честно казано, апелирам за обществено обсъждане по този въпрос. И в заключение още веднъж почерненото семейство Мария, за какво настоявате? Справедлив процес, да го осъдят, да не го пуснат. Или да ми мине с условна присъда. Ефективна присъда, това е. Николай, искахте вие още да се обвините. Настоявам, господин съдия, да го върнете до петък. До петък не го върнете, в събота. В 11 часа сме там, където го убиха и ще стоим и колкото време е лежал той на пътя и без да знам. 7 часа, 6 часа е лежал като куче, убит там с найлон покрит, без да ми се обади никой. Това нямам какво да кажа. В събота в 11 часа, ако не го преберат в 11 часа, всички сме там. Имам приятели още от Бургас и те ще дойдат там, е по-лесно. В 11 часа точно където ги убиха. Затваряме пътя, колкото време е лежал Тошко Иванча на пътя. От двете посоки ще го затворим. Така, колеги, това е финалът от село Росен. Виждате, изключително развълнувани са хората. Нямам какво повече да кажа от тук. Цеца Алексова следи този случай. Видяхте хората в пълна скръп и ужас и наранени от факта, че никой не се е обадил дълго време. Са лежали на пътя телата на техните обични хора, на техните